Здравейте, приятели! Започва Песни за душата, седмичното телевизионно предаване за стари градски песни. И днес ви каня да бъдете наши гости в света на музиката, лириката и любовта в следващият половин час. Грижата за подбора на песните имаме ние, екипа на Песни за душата, а за вас остава удоволствието да ги видите и чуете. А кои ще бъдат песните и изпълнителите, вижте сега в краткият видеоанонс. Днес Песни за душата ще ви покаже концертни изпълнения от два шампионата – Балканския и Световният шампионат по фолклор. Първите са от сцената на Световният шампионат по фолклор World Folk 2015 и са на вокално-инструментален състав Бужур при пенсионерски клуб Стефан Караджа, град Търговище. След това, от програмата на Балканския шампионат, очаквайте песните на вокална формация Орфей към Дружество за приятелство с Русия и народите на ОНД, град Пловдив. Ще чуем унгарски танц номер 1 от Йохан Брамс и Към родината. Във втората половина на предаването ще се насладим на три песни на група за стари градски песни Мездрея, град Мездра. Ето и заглавията. Сред рози съм родена, влакът на спомена и седемте пияни негри. Започнахме с обзорният видеоанонс на предстоящото, а сега е време да навлезем в същинската част на предаването. Първи ще се представят пред нас вокално-инструментален състав Бужур от град Търговище. Този състав имаше изключително силно участие в петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk 2015. Чуйте! Аз знаю, ти желаешь да стоплиш моето сърце, да ме зарадваш, искаш да грейне моето лице, да косваш плахо моите ръце, поглеждаш мило моите очи, искаш силно Карамфили, карамфили,
заставам до прозореца отворе. Знаме я то близката гора, защо ли все за тебе ми говори? За теб те ми разкажи как си ти, по моята на първите лъчи. И отговор макар да не получам, аз винаги за този дивен час. Живота ми какво е да се случи, местото ти до мен не пазя. Жадувам те и чакам ден след ден, и все по-силна става обичта ми. А зная, скоро ти ще си до мен, сърцето ми не може да ме мами. Горещия си зон ти пращам аз, не надго чуеш този ранен час. Не бей на други щастие да дава, поздравяй други момечи. И хай, че в живота ми оставаш единствена любов за мен си ти. И мое чуваш ти, как жарно ти зове, отръпваш и е сходна нежна струна. Понесла в душите топли ветрове, ела при мен и дай да те целуна. Сега е време да представя и втората група, която ви обещах, че ще включим в предаването днес. Затова отделяме време и внимание на вокална формация Орфей от град Пловдив. През месец юни съставът участва в четвъртото издание на Балканския чемпионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който се провежда в град Хисаря. Оттам те се върнаха високо оценени, както от журито, така и от публиката. С техният репертуар от класически песни и безупречно изпълнени изпълнения, те бяха сред златните медалисти и сред номинираните за голямата награда. Сега ще чуем техните изпълнения. Насладете се и вие! Нашу каски родить, но не кровь.
Thank you.
Нямам търпение сега да ви представя следващите участници в предаването. Това са галантните дами и господа от група Мездрея от град Мездра. Каня ви във Слънчев бряг, за да видите как се представиха дамите и господата в Световния шампионат по фолклор World Folk Thank you.
след толкова стойностни изпълнения, убедена съм, дами и господа, че сте останали доволни в края на нашето предаване. Аз лично изживях всяка една песен, която прозвуча днес. Но е време да си кажем довиждане. С единствената утеха, че отново ще се видим следващата седмица, в която ще слушаме хубави песни от жанра на старите градски. До тогава, запазете хубавите впечатления от днешната ни музикална среща и непременно планувайте време за следващата такава. Довиждане, приятели! Ты не приспишь, ты не отдашь.